Айде, момчета на лайф сте. Да е жив здраве, ментето. Ето го, бате Славе. На здраве, момчета. На здраве, батка. Живи здраве. Така, на здраве, батко. На здраве, момчета. Айде! Кайлия! Да е жив здрав, днеска има ментето рожден ден. Мадозик. Аре, нещо, някаква музика нямаме ли нещо да пуснем? Майка му за мой не брат ментето, за рожденника. Браво! Има на маста. Има, бе. Къде са ги наредили на масата му? На всяка дня, на всеки има ментето. Гошо, твоята порция е последната е там. На бати Шино. Аре, бате Рашко, кажи нещо на приятелите, на лайф сме. Живи и здрави. Днеска ще ядем, ще пием, утре ще фащаме риби. Еми да. Аз съм в късметията! Той е Най-голямата рожденника. риба! От опашката! Рашко, ако е да. Той е рожденника, бе. Бате менте, рожден ден ли имаш днеска? Да е жив и Да, здрав. да. Да се жени с гибито. Мостиката не ми върви. Сенчо, киркаваме се сами. Как така, чичка? Ако искаш ракия да ти дам, бе. Добре. Ракия искаш ли? Ментя като най-хубавия човек. Та вече Аз сме имахме живи, здрави, желание да най-важното. удариме на трета, ама ай от мен да ви. Паника, ти никой не хай. Служи ка, Сенчо. Служи. Гуми няма да въртиш много, бате. Гоче! Опа. Болде харика амарове, Гоче. Методом? Иви, Опа. няма да закачва чичо ми ментето. Перфектно. Часа да стане 2 часа, да се напие малко. Водка има, нарочно пие Гроздова да се напие, да не се напие. Ден грозно живе, баклук. Въпросът е да сме в играта, бате. Benim kocam yaşasın, benim kocam. Ето го майстора на скарата, гибито. Ето там, виж, човека не се Жив спира. здрав рожденника. 50 години прави днеска любина и прави. Наистина ли си рожденик, бе, батка? То го живе тот тъпана. Мама му лева. Който рожденник да го духа. Амин! Детка, чичка. Той е рожденник, да знаеш. Иншалла, бенте. О, на капака на колата. Чак зад пентето ли? Рушия ден, тогава ли си Мултиката ядеш и пиеш. Отсреща приятели сватат перата, както ги гледате. Ако кълве нещо и направо тичаме. Бати гости трикиджета. Ето го бате Гошо, чалма били. Ей, Най-големият. чалма били, ето го моя приятел, чалма били. Машалла. Ала, здраво. Най-новия крал на махалата отсреща. на студепено. Кралът на Дайте да се напием, бе. Ментага, много млади кило багял бариба на чилона. Батка, не мога да фана, бе. Дай нещо, бе. Айде, ай снимай сега по време. Така, давай. Ай, Bismillahirrahmanirrahim. айде. Babac balık kironun olsun. Taçaklarım gibinin boynunda olsun. İnşallah. İlahi illallah. Hadi bakalım kiro. Bütün balıklar senin. Ай, батка, дано да фана. Не мога да фана, майка му деба. 8 kişi var. Всички да фаним. Така. Гиби, не мога да фана нищо, майна. Какво стана? Сега, че ще фана. Gibiye gelecekçe saatimiz başlayacak bağırma. Жив здрав рожденника. Байтара Иванов. Айде, приятели, ще приключим лайфа. По някое време пак мога да включим. А сега ви казвам, живи и здрави и лека вечер.